Имало едно време едно малко селце. То било сгушено в полите на огражден планина и се радвало на южното слънце, което сякаш с вуал галяло кирпичените къщички и малките плодородни градинки. Тази приказка идва при нас от далечната 1570 година, когато се смята, че е основано село Долене и благодарение на предприемчиви потомци на доленци, днес то се радва на нов живот и хиляди гости. След османското нашествие, Долене се превръща в търговски център с прочутия си Доленски панаир, вторият по големина в цялата Османска империя. Земеделието, животновъдството, дори бубарството били основен поминък в селото и стоките се предлагали на търговци от цял свят. Панаирът се провеждал в продължение на 40 дни и носел много облаги на местните жители, но събирането на много хора на едно място по това време допринесло и за разпространението на чумна епидемия, при която умират много хора. За радост, няколко семейства успяват да се спасят и по-късно възраждат днешното село Долене.